Апокалипсис в Италия и в Америка. Това са новините на Нова в неделя. Здравейте! Седем милиона евакуирани, ураганът Ирма удари Флорида. Шест жертви и много щети след буря в Италия. На косъм от взрива, кола удари газозамерна колонка до бензиностанция. Има ли изтичане на опасни вещества? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Бедствия удариха Америка и Европа. Ураганът Ирма достигна американския щат Флорида. Евакуирани са 7 милиона души. А в Италия порои и наводнения отнеха живота на шестима. Улиците в Тоскана и дори в Рим са под вода. Нашите репортери са в центъра на бурите. Отиваме първо към Флорида, където в момента е Ясен Дараков. Ясене, слушаме те. Добър вечер, Ники. Може да усетим вече силата на Ирма тук в Майами. Макар че най-лошото беше за островите, които са известни като Флорида Кийс, тези малки островчета в най-южната част на щата. Ирма направи своя удар. Окото на Ирма се стовари там с сила на вятър от 230 км в час и много високи вълни, но все още нямаме пълна информация и картина какво точно се случва там, защото почти не са останали хора, а властите не могат да отидат и да видят на място какво се случва. В Флорида над 1 милион души са вече без ток. Тук в района на Майами над 650 хиляди и това е изключително лоша новина, защото за да ви дам сравнение, в пикът си, в най-лошия момент, ураганът Харви, който удари Хюстън миналата седмица, остави без електричество 300 хиляди души. А най-лошото от Ирма тепърва предстои. И то предстои за райони, които нямаха тази възможност да се подготвят. Градове като Сарасота, където вероятно ураганът по-късно тази вечер ще удари. Тампа, Нейпълс, Форт Майерс, градове по западното крайбрежие на Флорида, където живеят десетки хиляди наши българи, където всъщност много хора се евакуираха от района на Майами, за да изчакат Ирма да удари, защото първоначалният маршрут на Ирма сочеше, че той ще удари тук в Майами, но в крайна сметка бурята вчера направи остър завой на запад и сега се насочва към точно тези градове, където хората имат по-малко 24 часа да намерят подслон, да подсигурят домовете си, да си осигурят нужното количество храна, вода и бензин. Защото нека да ви покажа каква всъщност е най-голямата опасност. Виждате това огромно дърво тук, което е стръгнато от корените си, както и многото знаци, които Ирма буквално върти и във всеки момент може да изтръгне и да се превърнат в хвърчащи ножове, оръжие. Изключително опасно, както и електрическата мрежа на града с паднали електрически кабели по мократа земя. Тук в Майами все пак може да кажем, че най-лошото може би се разбира, защото вятърът е само със скорост от 110 км в час, но дори със 110 км в час трябва да ви кажа, че тези удари по лицето са наистина изключително болезнени. Отново, най-лошото на Ирма предстои по-късно тази вечер. Нека да видим какво ни казаха някои българи, които са решили да останат в Майами и да изчакат бурята да отмине. Ирма нанесе първия си удар по Флорида като ураган от категория 4, малко след 7:20 местно време, с вятър със скорост от 210 км в час. Мощта на бурята се стовари върху южните острови, известни като Флорида Кийс. Майами Ирма вече показва силата си с камшици от силен дъжд и вятър. Бурята върти и тези огромни строителни кранове. Инженерите казват, че това е предпазна мярка, но гледката притеснява хората, но не и тази група българи. Ние специално сме дошли заради Ирма. Причината е рожден ден аз, рожден ден тя, рожден ден той. Ще запомни за този рожден ден? 100%. Понеже те летят от Лондон, аз летя от столицата на САЩ, Вашингтон, за да направим незабравимо парти. Със сигурност тези дни ще бъдат незабравими за тази част на Америка, но не и в добрия смисъл. Сега окото на Ирма се насочва към западното крайбрежие на Флорида, където хората не са така подготвени, както в Майами. Време за евакуация почти не остана. Бяхме късметли, че не сме имали директен удар от над 90 години. Знаехме, че сме благословени, но също така осъзнаваме, че този ден ще дойде. Изглежда, че този ден дойде.
Окото на бурята се е насочило към Тампа, Сент-Питерсбърг, Сарасота и Нейплс, където живеят много българи, вероятно също като категория 4 ураган. Сънародниците ни в Майами се надяват, че най-лошото им се е разминало. В сравнение с прогнозите, това, което вероятно ще бъде според прогнозната пътека, както е в момента, няма да е нищо, кой знае колко страшно. Щетите няма да са толкова големи. Венета и Димитър Топчиеви са от Хасково, но живеят от 10 години в Майами. Те не са се евакуирали и въпреки, че са оптимисти сега, силата на Ирма ги плаши. Действително страшно звучи, паниката е огромна, страхът е огромен. Семейство Топчиеви са сигурни, че домът им ще удържи на ветровете на Ирма. Те прозорци са противоураганни, придружени от преде с решетки, което малко или много предпазва от хвърчащи предмети. Единственото, което укрепихме, това е тази малка врата към кухнята, за да не влиза силен вятър. Но за дългите часове, в които трябва да стоят затворени, нашите сънародници са се погрижили да имат най-важното след храна, вода и лекарства. 30 литра вода, 50 литра вино и литър и половина уиски. Чувство за хумор, но все пак с притеснение гледат всички тук към Ирма. Преди малко получихме информация за един кран, който се е откъснал в района на Майами. Един от тези огромни кранове представлява опасност за околните сгради, ако все пак се срути. И още нещо, приливната вълна, която все още не е дошла. Тук се очакват вълни с височина около 3-4 метра, а по западното крайбреже от 6 до 8 метра отново за нашите сънародници в Тампа, Сарасота, Сент-Питерсбург, Форт Майерс и Нейплс. Сега е времето да намерите безопасно място, където да скрите. Този ураган не е шега работа. 230 км в час ще бъде вятърът, когато удари в тази част на Флорида. Ясен, не прибери се и ти на сигурно място. Благодарим ти, нашия кореспондент Съединените щати Ясен Дараков. Бури и порой и в Италия наводнение и свлачища взеха 6 жертви в италианската област Лигурия. Сред тях цяло семейство, включително 4-годишно дете. Засегнати са областите Тоскана, Лацио и Кампания. Лошото време не пощади и столицата Рим. Оттам сега нашият кореспондент Антуанета Николова. Здравейте! Силен дъжд парализира Рим тази сутрин и кметът на града препоръча на населението да не излиза поне до полунощ. Цели зони бяха наводнени, метрото и влаковете спрени, а хиляди хора се озоваха в капана на наводнените улици. Само за няколко часа в някои зони на Апенините падналият дъжд надвиши 400 мм. Гражданска защита обяви, че Лигурия е в ситуация на природно бедствие. И въпреки, че населението бе предупредено още преди дни с оранжев код, свлачища и порои отнеха живота на цяло семейство в Ливорно. Общо 6 са официално обявените жертви, а други се издирват дори с водолази. През целия си живот не си спомням такава буря, която да причини такива огромни щети. Невероятно, просто невероятно. Започна около 10 вечерта и продължи до сутринта. Не си спомням да е имало нещо такова. В столицата Рим под вода останаха хиляди автомобили и цели улици. Паднали стълбове и дървета нанесоха щети и отсякоха пътища. Течовете затвориха метрото и блокираха градския транспорт. Недосегаемо стана дори Колизеума. Заради лошото време бе отложен за по-късно футболния матч на Олимпийския стадион между Лацио и Милан и всички обществени прояви в града бяха отменени. Вечният град е почти откъснат заради спрените влакове и блокирани пътни артерии. Цяла Италия понася щетите на лошото време. Има затворени летища и отменени полети. Вълната на лошото време се премества на юг на Апенините, където гражданска защита обяви оранжев код. Антуанета Николова от Рим. 90 са вече загиналите при мощното земетресение в Мексико от четвъртък. Спасителните служби съобщиха, че само в един щат жертвите са 71. Продължава издирването на затрупани хора, а много от жителите на засегнатите райони се притесняват да се приберат по домовете си заради вторичните трусове. Днес беше регистриран поредният такъв с сила 5,7 по Рихтер. Първичният трус с магнитуд от 8,1 удари в четвъртък край бреговете на Чиапас. Той е по-силен от разрушителното земетресение през 1985 година, което уби хиляди в Мексико-Сити.
У нас инцидент на метри от бензиностанция в София. Лек автомобил се вряза в газозамерно табло близо до бензиностанцията. След удара от таблото започна оттеч на газ. На място са пристигнали екипи на пътната полиция, аварийна служба и фирмата собственик на таблото. Течът на газ е бил спрян. До сериозно замърсяване на околната среда не се е стигнало, уверяват службите. Тема с продължение. След корупционната сделка за 4 тона суджук, бившият депутат от ГЕРБ Живко Мартинов е категоричен, че обвиненията срещу него са скълъпени. Само допреди няколко месеца Мартинов беше депутат от управляващата партия. Днес е обвиняем извън парламента и изключен от ръководството на ГЕРБ в Добрич. Мартинов проговори за първи път след скандала пред Галя Щърбева. Чухте ли се с премиера, след като ви отстрани или преди да ви отстрани от партията? Не, чухме се само в писмена форма. Какво си казахте в писмена форма? Че не искам да злоупотребявам с името ми, ще се дам оставка да не петня името на него и на партията и това. Когато ви отстрани Борисов, той каза пред всички сраме от такива депутати. Ими нормално, че ми е обидно, защото все пак аз никога по никакъв начин не съм го по някакъв начин засекнал или да накърнил името му и така. Собствените ви хора веднага скочиха срещу вас. Как си обяснявате това? Явно в случая, нали, за да не се дига голям шум, понеже има други така възлови, как да ги нека, моменти, както и за КТБ, така и за НДК, и аз съм бил най-удобния в момента, може би. Може ли да се каже, че вашето име е натрупало напрежение в региона, защото доста хора ви обвиняват, че сте оказвали натиск на много така институции в града? И кои са тия хора, които не са реализирани? Затова ви казах. Хора с мечти. Не всеки, който мечтае, му се сбъдат мечтите. Всеки, който искал да управлява и не е успял през друга политическа партия да управлява, е търсил шанса да се реализира в ГЕРБ, като не е успял, търси причината не в себе си, а в някой друг. Имате ли свои хора в полицията? Не, нямам. Полицията, цялото ръководство на криминална, на икономическа, на първо репило, нали, са назначени с негови протекции, така ми казаха. Кой ви каза? И ми казаха, ми бях повикан в ОДА на МВР и ми казаха, че по тия хора не може да се работи, понеже, нали, те са учители на ГЕРБ, така ми са предали. И да чакам, когато се смени правителството, тогава можело да се работи по моя случай за измамите. Използваха ли името на Живко Мартинов? Ими, да, използваха го. Казаха, че, нали, той същия е закупувал зърно, нали, от тия хора, които ме измамиха. Кадрувал ли сте в града? Пак да обясня, когато се правят някакви назначения, се назначават, нали, в областното ръководство хората. Така че само се разписваш на протокола човека с най-много номинации и това е. Нищо друго. Имате ли ваши хора на ключови позиции? Не, няма. Мажоритарното гласуване отново на дневен ред. 3 месеца след като отхвърли идеите на националния референдум, парламентът пак заговори за пряк избор на народни представители и намаляване на партийните субсидии. Какъв е поводът? Калина Влайкова провери. Преди лятната ваканция парламентът отказа да разпише в закони идеите от референдума. С това въпросът за мажоритарното гласуване и намаляването на партийната субсидия изглеждаше безславно приключил. Оказа се обаче, че в закона пише друго. Народното събрание да се произнесе в 3-месечен срок по отношение на резултатите от националният референдум. С други думи, да се съгласи с тях или да ги отхвърли. Без значение, че един път вече го направи. Ако броиме 3-месечния срок, би следвало да изтича на 14 септември. И вероятно няма да бъде спазен, защото според ГЕРБ работата е свършена в аванс. При положение, че сме се произнесли по същество, не дължим формален отговор. Отговора по същество е изпреварял по време формалния отговор. В този случай няма смисъл, ние сме направили по-силното. Според ГЕРБ гласуване сега било ненужно и дори излишно. Не би имал предмет. Но пък всеки бил добре дошъл да опредмети на ново темата, като внесе пак вече отхвърлените през лятото текстове. Нашата битка за изпълнение на референдума ни е приключила. При първа възможност ще подновиме усилията. Усилията ще включват въвеждането на пряк избор за народните представители и намаляване на партийната субсидия на 1 лев за получен глас. За целта обаче е нужно мнозинството в пленарната зала да събере достатъчно подкрепа, както в чуждите редици, така и в своите. За новините на Нова, Калина Влайкова. Това са новините на Нова. Следва най-любопитното в емисията. 60% от учещите в чужбина българи се завръщат у нас. Дава ли им България добри условия за работа?
Часове преди Big Brother, как се подготвят участниците за влизането в къщата? Чакаме, приятелю, защото аз нямам търпение. От адски много време искам да влезна и да не излезна. След голямото изнасяне от България, част от нашите сънародници отново избират родината. През последните 10 години има трайна тенденция българи заминали да учат или да работят в чужбина, да се връщат и да развиват своята кариера обратно в България. Още по тази тема от Ивета Шилигарова. Добър вечер. Здравейте. Според проучвания на форум Кариера в България за периода 2009-2017 година, средно 58% от заминалите да учат в чужбина вече са се върнали в България. 18% имат намерение да го направят, а 24% пък се колебаят. Оказва се, че най-много млади хора се връщат от Англия – 23%, следвани от Германия – 16%, и от Съединените американски щати – 14%. Вижте повече с една от нашите срещи. Изкушението е много голямо да останеш и да нараства така, колкото по-дълго стоиш в чужбина. Наистина сериозно се замислиш кое е най-добре за теб. Атанас заминава, учи в Харвард със стипендия и се връща. Сега практикува данъчно право тук у нас. Решението да се върна го взех още преди да замина. Имаше много голяма вълна на мои приятели, които се заминаха след завършване на гимназия. Всички приятели, които са започнали професионалната си кариера в България, първо, тогава са отишли да следват. Мисля, че при тях по-скоро тенденцията е те да се, или поне много по-голям брой от такива хора, се връща обратно след това в България, от продължавата си реализацията си в България. А практиката го потвърждава. Завършилите в чужбина се реализират по-лесно у нас. Към 2017 година, всъщност, нашия пазар предоставя много добри условия за развитие. Всъщност осъзнах, че това, условията, в които работиме тук, са напълно съпоставими и преносими спрямо тези в сигурно 80-90% от страните в света. Разликата е в заплатата. Минималното заплащане за един юрист в щатите тази година започваха над 180 000 долара на година. Обаче колко пари му трябва на човек пък за да е щастлив? Но пътят към дома не е изпълнен само с цветя и рози. В България всеки млад човек, който е завършил, среща с много трудности в кариерното си развитие. Заплащането е по-ниско, по-малко предлагане на добри позиции. Като се натрупа по-голяма критична маса от такива хора като нас. А според мен има такъв процес, нали? Все повече млади хора завършват чужбина и се вършат от най-различни университети в най-различни области. Съм сигурен, че това като цяло ще има много голяма промяна, ще промени България много след някакъв период от време. И въпреки това, крачката към България не е крачка назад. Категоричен е Атанас. Крачките се мерят спрямо посоката, т.е. напред и назад, зависи в коя посока се движиш. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Броени и часове остават до началото на Big Brother. В най-известната къща в България ще влязат 17 квартиранти. За подготовката преди големия старт разказва един от тях. Здравейте! 24 часа преди старта на най-силното, най-доброто реалити в България, Big Brother. Това съм аз, Даниел, един от участниците тази година, и ще ви покажа стаята, в която съм изолиран. Абсолютно изолиран. За старта въобще не се притеснявам, много е готино. Елате сега да ви покажа какви интересни неща ми е оставил Big Brother. Книга с правилата на къщата на Big Brother. Ето, това е много интересно четиво. Това ми е куфъра с багажа. Има още един куфър, който е... Какво? То тежи тук, за какво тренирам? Аз самия не съм много сигурен какво точно се крие вътре. Сега ще ви обясня защо. Защото майка ми оправя багажа и сестра ми. Добре, че са те. Иначе сигурно нямаше да мога да се справя. Утре, 20 часа, нова телевизия. Have fun, everybody. Обичайте се, защото аз смятам, че това не е важното. Big Brother, очакваме, приятелю, защото аз нямам търпение. Да, ден до Big Brother, но минути до началото на X-Factor. След по-малко от час в ефира на Нова започва новия сезон на шоуто. Жюри ще бъдат Саня, Криско, Заки и Любо Киров. Какво да очакваме от тях и хилядите кандидати за слава сега от водещите на X-Factor Алекс Раева и Мария Игнатова. Здравейте, колеги! Добър вечер!
Намираме се близо до Пловдив на тази прекрасна конна база, но не за да яздим коне. Всъщност снимаме последния ден от къщите на съдиите, което означава, че вече много сме напреднали в шоуто, но няма да ви издаваме все още нищо, за да развалим магията на сътворението, която ще започне след малко. Общо взето ще видите какво ли не е. Ще видите много чужденци, много българи, които се връщат специално за кастинг. Много вълнуващи изпълнения. Ще се посмеем, ще си поплачем за първи път това лято. Абсолютно точно така и ще танцуваме. Ще има Деспасито. Какво си мислите? Деспасито. Журито ни вече е известно, тримата мускетари и желязната лейди Саня. Точно така и ще видите, че тази вечер тя ще бъде доста ухажвана. Наскучите ни яли. Така че гледайте тази вечер, 10 септември, т.е. днес, 20 часа, т.е. след малко, X-Factor, най-цветния сезон. А ние сега с Алекс ще отидем малко да пояздим, аз по принцип така се обричам. Да, а ти какво предпочиташ, коне ми кобила? Никакво значение, да е автоматик само. Искам и да не е с десен колан, това съм изисква. Не отивай да караш кон. Отивам да карам кон. Доскоро. Доскоро, обязателно ще гледаме. Държавното обвинение ще проверява прокурора, обвинен за връзки с рекетьори. Екип на разследване го засне да излиза, докато е под домашен арест. На всичко отгоре се оказа, че болестите, с които се здоби след обвинението, се проявяват твърде избирателно. Останете с разследване.